от проблеми здравословни, хронична умора, загуба на кондиция, концентрация, силна разсеяност. Това ме накара да се замисля какво може да се направи, за да се чувстват добре. Обърнах се към моите учители и тяхната помощ беше тази: да се създаде система от упражнения, наречени Киен. Попитах ги какво значи Киен. Киен значи кинетична енергия. Кинетичната енергия е нашата жизнена енергия в тялото, чрез която ние съществуваме. Когато ние живеем на база на тази кинетична енергия. Но тя е затлачена. Ние не умеем да я използваме. Тези упражнения, тази система позволява на кинетичната енергия да се задвижи отдолу нагоре по нашето тяло и да стигне до всяка една точка, до всяка една органова структура. И когато завършика на упражнението, ти започваш да усещаш. Това не задавали са ми въпроса, но не е ли сугестика? Не е сугестика, ти я усещаш. Тя е като един лек полъх, като въздушна възглавница, която се движи около теб и ти става много приятно. Тези упражнения могат да повлияят на много болести. Можем да започнем от най-елементарното. Защото повечето хора смятат, че една хронична умора не е болест. Но за мен е болест, защото след нея започват остри състояния, хронични заболявания, тежки заболявания. И когато ние започнем да използваме Киен, още когато само усещаме умората, а нямаме наличие на друго заболяване, ние няма да позволим да се разболеем. Киен спира стареенето, позволява мозъкът да работи добре, да бъдем в много перфектна кондиция, влияе върху цялата ендокринна система, върху стомашно-чревния тракт, високото кръвно, дори при много тежки заболявания, наречени рак, дори в последен стадий, когато болките са много силни, има част от тези упражнения, които помагат да се копира болката и болният да се чувства добре, да усеща сила, да усеща болка, което също е много важно според мен. Задавали са ми въпроса, защо не съм направила книга, посветена на Киен, или дискове, които да се продават с упражненията. Моите учители и тяхното мнение е такова, че трябва Киен да се преподава с инструктор, защото е много специфично движението и дишането. Те трябва да се регулират и ако няма инструктор, който да ти покаже, ти няма как да се научиш и никога няма да усетиш кинетичната енергия. Затова трябва учител, за да можеш да се научиш да изпълняваш Киен, след което учителът не ти е необходим и ти спокойно вкъщи можеш всяка сутрин, обърнат на изток, в спокойна обстановка, да направиш своето упражнение Киен и така да посрещнеш деня бодър и зареден с жизненост. Това е въвеждащото упражнение, след което има следващи, които са общо 13 на брой. Аз ще се постарая да разкажа малко за тях. И така, Киен е въвеждащо. Първото след Киен се казва Ибис и то е за мисъл, концентрация, памет, кондиция. Второто е за добро уросяване на цялата органова система, нормализиране на кръвообращението,
нормализиране на кръвното налягане, изчистване вътрешно-черепно налягане. Трето и четвърто са за метаболизъм, нормализиране процеса на хранене, нормализиране на холестерола, натрупваните мазнини, целулит и всичко, което е свързано с задържащи процеси за сърцето, щитовидната жлеза и ендокринна система. Пето и шесто са за хронични, тежки заболявания. Рак, хронични, генетични анемии и много други. Седмо и осмо са за депресии, страхови неврози, всичко, що е свързано с нервна вегетативна система и отново щитовидна жлеза. Девето, десето, 11, 12. В тях са упражнения, свързани с костната система, с болковите симптоми, как да може да се спира болката, за да се чувстваме добре при много тежки костни заболявания. И няма нищо страшно в това, че ти не можеш перфектно да свиеш своята ръка или своят крак. Самият инструктор показва как трябва да се направи това движение, за да може пак да има лечебен ефект. Обикновено, след като сте се научили да изпълнявате киен, първа стъпка, втората стъпка е ибиса, инструктора ви обучава, показва ви по-точно как да можете да визуализирате и осъществите своето желание.